Здравейте! Здравейте! Ние сме Ивет. И Ема от 6 Б клас. Знаете ли къде сме днес? В лабораторията? Почти. Ние сме да я наречем лабораторията за знания, библиотеката. И знаете ли защо? Аз знам, има вече такъв израз. Кой да знае, че да знаеш е модерно, нали? Сърка и с тетрадка, баба Мила, баба В училище, когато Дънкан отвори кутията си с пастели, вътре имаше само купчина писма, адресирани до него. Здравей, Дънкан, пише ти червения пастел. Трябва да поговорим. Караш ме да работя по-здраво от всички и други червени неща. Дори работи по празниците. Рисуваш с мен всички белбради с карти, по Коледа и всички сърца за светли. Така е, да четеше модерно и затова искаме да ви покажем един ден на четенето. Той е отмина отдавна. Беше през ноември, но ви го показваме сега, защото трябва да знаете, че да четете трябва всеки ден, а не само един ден през ноември. Нали, Иве? Така е, но вижте колко интересно беше тогава. Сега представям ви малките сладури и тяхната госпожа, които са ви подготвили малко откъсчета да ви почетат, пък който иска може и да заповяда в един момент. Да, добре. Сега Представям ви. искам да ви представя Божидара с артистичен псевдоним Бо. Да ви представям София с артистичен псевдоним София. Да ви представя Тино с артистичен псевдоним Тео. Тези деца са част от моя клуб ОД Талант. Това, което ще ви представим днес, е това, което те са избрали. Софт пише стихове. Божидара Бо се интересува от басни, приказки с поука и много добре чете, изразително. А той се интересува от всякаква литература и е малко по-голям за възрастта си ментално, затова е избрал нещо много интересно. Той самия ще ви каже. Предлагам да започнем с Софт. Заповядай. Есента долетя и обаля гората. Цветни като вълшебни станаха листата. Вижте брезата, златна е стана косата. А там далечината младия бук, напето се кичи в червения му лук. Усмихва ми се малката върба, обляко е зелената пола. Цялата гора е вълшебна, като хубавица засмяна, наметнала златната премяна. Благодаря ти много. Хареса ли? Боб, какво си ни избрал? Днес ще ви представя приказката «Какво прошепнала мечка». Веднъж двама приятели минавали през гората. Насреща им излязла мечка. Единът от страх се покатерил на близкото дърво до него и се скрил сред листа. Другият остана сам и беззащитен срещу мечка. Проснал се на земята, лежи и не шака. Сякаш е умрял. Знаел, че мечките не закачат на умрелите. То се престорил на мъртъв. Дошла мечката. Подушила му гърдите, после главата, носа и ушите. Човекът лежал и не помръдвал. Даже не дишал. Мечката наистина го взела за умрял и го оставила на мира. Когато мечката си отишла, другият слязал от дървото, изтърчал при приятеля си и го попитал. Какво ти прошепна мечката на ухото? Ами, то се знае. Каза ми да не дружа с човек, който в беда мисли само за себе си и зарязва своя приятел. Знаете ли тази игра? Тино? Здравейте, аз мисля да ви прочета един текст от книгата Евангелие, преразкази за деца. За това, че не бива да осъждаме ближните. Не съдете другите, тогава и сами няма да бъдете съдени. Защото с какъвто съд съдите, с такъв и вие ще бъдете съдени. Ако не си изправил собствените си недостатъци, не се опитвай да изправиш чуждите. Ако бъдеш милосърден и снизходителен към хората, то и Бог ще бъде милостив към теб. Прощавайте и простени ще бъдете, защото ако прощавате на хората съгрешенията им, той на вас ще прости съгрешенията ви, Небесният Отец. А ако не прощавате, той на вас Бог няма да ви прости.
и във всичко, както искат да постъпват с вас хората, така и вие постъпвайте. Нас има обяснение и лее сълзи като големи речни бисери. Изчезнал за винаги, а реката нарекли Нил, на името на оня, който не държава ловината си, завършиха се плътво и бавно потопи красивата си глава в водата. Момчетата замълчаха. В ушите им още отекваха последните думи на легендата. Каква прекрасна любов за Клеон и трагична, допълни Мусей. Любовта често е трагична, усмихна се Фло. Ще пораснете и ще разберете. Любовта е само за жените, ръцеше Рамсес. Ние сме създадени за подвизи. Не е само принци, не е само казарай и се гмурна във водата. Спомни се за Нил, продължи тя след малко. Нали той бил мъж? А каква трагична любов е повалила. Не каза да е бил воин, бил. Цялото племе било от войни. Бил е силен и смело, но сърцето си бе само на една. Хубава история, заключи Рамзес. Така, това ми е любимата история. Аз виждам, че времето напредва и за това искам да ви покажа. Ето това е рисунката, която Алик ме рисува за Нил, който толкова много плакал. Вижте сълзите как се леят от очите му. Тъчак напълнил река и реката тръгнала да тече през цялата пустиня. Сега разбрахте ли защо е модерно да се чете? Ще ви го покажем отново през май. До скоро!